Здравейте, миличета! Аз съм преподобният Джери. И е време да отворите сърцата си за вярата. И когато бяха в райската градина, Адам и Ева живееха добре и добруваха като два гълъба небесни. Но единият кацнал на три кръченца. И много се дивеше и очудваше Адам, изпитвайки недоумение, поради що неговата едемска другарка Ева го кара да се къпе всеки ден в райските реки, понеже първият човек се потеше като пръч господен и често насмъртваше на грях. И тук древната змия, която е и дявол, завидя на първите люде в рая и реши да ги погуби. Доближи се змията до Ева и на нея прошепна коварно, даже доста лукаво и хитро, планирано и недобронамерено. Дъще Божия, ти си от реброто на своя мъж сторена и поради той си му вечно подчинена. Не искаш ли да отхапеш от ето тази ябълка и да се еманципираш? Може би и на фризьор да тръгнеш в това праисторическо време. И Ева се изкуши и стана първата райска кифла. А Адам се тъй блееше и несъзнателно се погалваше, до нейде гневейки Бога, който обаче знаеше, че Адам е все пак момченце. Поуката проче е, че дори да туриш жена си на реки от мед и мляко, пак ще мрънка, че си купил от скъпата туалетна хартия. Лека нощ, миличада!